медицинска бележка. Сега, уважаеми зрители, отиваме към Благой Бекриев в Пловдив. Виждам го, че вече е изгрял. Защо отиваме там? Протест в защита на паметника Альоша. Сменяме темата. Тези, които защитават съветския монумент, се събраха пред сградата на Общинския съвет. Днес там трябваше да се разглежда предложението за преместване на паметника, но точката не е включена в дневния ред на сесията. Има ли напрежение, след като общински съветници от Продължаваме промяната Демократична България поискаха монументът да бъде преместен в Музея на социалистическото изкуство? Това ще ни каже сега Благой Бекриев. Благо, здравей! Здравейте от Пловдив. Намираме се пред сградата на Общинския съвет. Виждате колко много хора са се събрали тук. Има и известно напрежение. Част от протестиращите поискаха да влязат в залата на Общинския съвет, но полицията ги спря тук на вратата и не ги допусна да влязат вътре. Хората са несъгласни с премахването на фигурата на съветския войник, която се издига на едно от тепетата в града. Здравейте, какви са конкретните ви искания и защо днес сте тук? Аз съм тук, защото не искам да се премахва паметника на Альоша. В случая това е паметник, който прославя войниците, които са дали живота си за борбата срещу фашизма в целия свят. Войната срещу армията на Хитлер, срещу Вермахта, е война, която не е само... Не е само свързана с България, не е свързана само с Съветския съюз. Това е кауза на целия свят. И затова аз съм тук, защото смятам, че трябва да предпазим нашия народ от облъчването на фашистските символи, които, между другото, наскоро споделиха журналисти за мнението на Брюксел, че има опасност от реставрация на фашистски символи в Европа. Вашата теза каква е? Вашата теза? Моята теза е, че аз съм против събарянето на Альоша и имам едно предложение, което смятам, че е разумно. Не може ли тези пари, които евентуално ще се вложат за събарянето на Альоша, да бъдат вложени в почистването на коритото на река Дунав, Марица, защото ако дойде една приливна вълна, тогава щетите и бедстващите хора ще бъдат много и тогава ще трябва страшно много пари, за да може да дадат обезщетение на тези хора. Това е. Сред протестиращите по-рано забелязахме, че има и депутати от БСП. Сега ще се опитам да стигна част от хората. Здравейте! Искате да влезете вътре и не ви допускат ли в момента? Искам да зададете вие въпрос на всички медии. Кой му дава правото на този полицай, който е началник, да погазва закона? По закон има право всеки гражданин да присъства на Общински съвет, не е само да присъства, да задава въпроси. Не ви пускат ли в момента? Не, не ни пускат вътре, защото се пазят от нас, от народната любов. Ние искаме да попитаме, ние сме ги избирали. Искаме да попитаме защо, защо, на кого пречи Альоша. Няма нормален българин и нормален пловдивчанин, който да иска Альоша да бъде бутнат. Това е безумие. Добре, успяхме да чуем и каква е тезата на хората, които внесоха предложението за премахването и демонтажа на паметника. Какви са техните аргументи? Вижте сега. Ние сме предложили на Общинския съвет един морален акт, с който да преместим паметника в Музея на социалистическото изкуство, да го изпратим в историята, където смятаме, че му е мястото. Той символизира един период от българската история, който е особено тежък за българския народ. В този период българската нация преживява изключително много нещастие и насилие срещу себе си. Бих казал, този период е унизителен и затова ние трябва добре да прочетем историята и тя еднозначно ще ни покаже, че паметник на Съветската армия и по-точно Червената армия, която де-факто окупира България от 44-та от 47-та, неговото място категорично е в музея. Хората, които са на протест, обаче казват, че Альоша е символ на Пловдив. Аз не бих казал, че е символ на Пловдив. Един паметник на едва 70 години. Нашият град е много по-стар. И за мен стария град или античният театър или главната са много, много по-големи символи на града ни. Култови сгради от нашия град, които са невероятно красиви, са по-голям символ от паметника на Съветската армия. Продължаваме да следим този сблъсък на мнения и позиции в Общинския съвет в Пловдив по повод искането, предложението за премахване, преместване по-конкретно да бъда на паметника Альоша в Пловдив в Музея за социалистическо изкуство. Всичко това ще проследим и в новините от Благой Бекриев. Сега, уважаеми зрители, една реклама и ще погледнем към Народното събрание какво се случва към този час.